Здравейте, от YouTube! Аз съм Найк и сега ще играем Dream League Soccer! Има нов микрофон, нов епизод, ще правя много клипчета, ще имам време и ми е забавно. Вече знам, вече беше ми проблема само един. Микрофона. Той ми беше проблема, сега имам всичко готово, извинявайте, че направих от 3 месеца клипчета, ама вече период на време, защото сега правя. И да започнем. Играем с Челси, който не е хубава работа. И по-хубаво ще да играем с най-слабия тим. О! Значи това е тим на Челси. Имат Хазард, който е лош. Преди играх срещу Барселона. И това са нови хора, да ви кажа също. Не са старите... Как им беше името? Не знам. Ама не са старите играчи. А са нови. Нови. Чисто нови от злато са направени и после ще щупят, защото ще загубят. И могат да си пасват. Невероятно, че аз играх срещу Барселона и ги победих с 3. 3-0 за нас. Не се шегувам. Аз ги победих. После съм от Барселона. Баса. Не са по-силни от мен. Какво стана? Как невъзможно? Един път като дай топката и исках да кам гол, не дай камерата там. Като така ритнах топката, скарах гол, ама топката излетя някъде. И показваше, че е извън арената, но имаше гол. Беше извън арената за малко. Което не беше смешно и това беше бък. Аз съм играл тази игра за 2 седмици. Да. Ще ви покажа тима после. Той играта я показа, ама не много хубаво. Аз ще я показа като про. И Милаги. Супер, че Милаги. Направо нещо хубаво ще стане сега. Не. О! Добра работа, Копа. Много тъпи имена. Франт. Купа. Какви са? И сега има той. Има сега Феке. И възнага, защото никой не кара там. И кой беше този днес? Давай Зуик. Беше ти имат Зуик. Ще нарича Вуик. Ще си пуика. О! Оскар не удари с шокиран гол. Няма да стане шок и съжалявам за тези звуци, защото баба ми се разхожда. Чакайте, сега се връщам. И също баба ми, и също комитика и телевизора. Телевизора не прави шум, но комитика прави силния шум. Добре, този влак. Ама Оскар, последната секунда ми каза най-лошия гол, който можеше да стане. Скил гол. Ето така. Аз мога тази работа също. Оскар, ето, на. Ето О! Има едни техники, които... Не е така да ви кажа, защото ако играя мултиплеер, няма да е много лесно. Защото са много силните. Ето виж. Първата техника е пасвай много. Виж. Ако взема тъпата топка, ще я пасвам. Ама сега нямам тъпата топка и ето не мога да пасвам. Давай. Баба ми втора. Давай. Що податох?
Мисля, че там има хора, ама няма. Не, има тук работа. Има тук работа. Давай. Скил. И там имаше само двама. Знаеш колко лесно ще да е? Айде. И сани. Направи работа. Да! Канте махай са там. Пия скам. О! Охо! Как не кара? Може съм подал и нещо такова, защото аз не 100% казвам. Съм питнал Така са понякога. Искам да натисна ама натискам Б. И не е много хубаво. Искам да натисна С, ама натискам А. Което не е най-чудесно нещо. Не е много хубаво. Ако натисна С... Тери? Не, Тери. Джон Тери. Не. Но. Джон Тери, man of the match. Много интересно. Къде са Челси? Барселона, Реал Мадрид. Аз вече съм... Ето вижте. Реал Мадрид, Барселона. Близост. Те е много шокиращо. Фикстърс. Не знам какво е Фикстърс. И Манчестър Сити. Аз къде съм? Аз съм в Нуби Кингс. И Рейн. Даш. Ама после свободно време да играеш матч. Аз си ядосах вече. Добре хора, айде, можем. И сега кога ще съм? Как победи Барселона 3-0? Челси са по-слаби. Никакъв проблем, че тези фенове на Челси. Как не победих Челси? Може би за ето той. Не съм. И много, защото бе и не подавам. Подавам много. Аз съм селфиш. И ако не знаете селфиш какво е, значи, че не подаваш. Човек, който не подава на това техния гол. Давай! Какво беше той? Казвам ти, човек. Той беше най-лошото нещо на света. Давай! Пас! И къскане. Бани Сани, имаш 29 такома. Искаш така е? Пак. Са зле, защото... Ето така... Не ви казах. Искам да натисна. Натискам се. Това е бъдното да натисна. Искам да натисна. Само натискам Което е по-зле. Двете са по-зле. След е натисна с Б и после на Ако имаш шанс да караш и натискаш не де. По такъв начин. Още вълша да ги надминама. И Нисан имаше други проблеми. И така пасвайте са много зле. Искаш да правя скил? Окей. Искаш скил? Мога. Баво. Стоко. Ама пак си зле. И Кона. Не офсайд. Бе, аз слушам. Я сега имах топката там. Натисках X и... Давай, селфиш. Не съм дал на никой. Аз ще подам. На
Точно го своя клипче. Клипче, да, клипче, не филмче. Филмчето е около 20 часа. Моето клипче ще е 15 минути. Под 15 минути. Защото YouTube имат проблеми, че не мога да правя над 15 минути клипчета, което не е хубаво. И не мога да правя нищо. Не. Бати собите са тези. Окей, натиснах Б. Не, натиснах А. Много ти са шут. Не, аз съм победа, Какво е? Давай, попс. Да. Най-накрая шихнаха. Давай. Баба. Няма, не, никаква. Моя врата е най-тъпия в света. Аз кажи ги. Аз вече се ядосах. И вече макарони, аз го наричам, има тъп червен картон, който не е много хубаво, защото вече не може да грее. Колко мача? Един. И сега ще направя още един картон, защото не знаеш. Те са най-хубавия за техники и стако. Не. Давай. Колко той беше там? В FIFA 15 на таблета си. Чест. На FIFA 16 часов. На FIFA 15 ках един страхотен гол в центъра. 2 пъти. Не в един мач 2 пъти. Ти е невъзможно почти. Какво? Не. Червен картон и загубих. Ето толкова зле съм аз. И аз съм мъдно съм мач. Ниса. Какъвто да е името. Това апта. Ама не чак толкова за тебе. Защото вече ли брелъга ден рея градич и пес са най-силните. И сме дъра 9. И сме 9. Сега сме първа, викам. Що не? Дай. Ще разбърка някакви неща. И ставам, той е тук, така, готово. Той е защита. Ставам тук, там, десь тук, готово. Обаче има си. Аз го направих най-сте. Имаме на да първам. Майко. Йона. Крие се там. Който е с. Сега да играе с този. Карос, къде си? Да е чак там. Звик. Кой е на вода? Беше на вода. Кой беше на вода? Кой пасеше? Лукас. Перфектно. Вече перфектно. Давай. Кил.
О, как му мръдна. Това е край на епизода. Ако ви хареса, натиснете този лайк бутон.